Влизате в сайта на Homeland BG. Така изглежда нашата начална страница. Избрали сте продукта, който искате да поръчате. И сте решили да направите поръчка. В такъв случай отивате надолу по страницата, докато стигнете до бутон «Добави». Преди това може да добавите повече от един брой и натискате бутона «Добави». Изчакайте да зареди ново съобщение, в което имате опция да продължите с пазаруването и да разглеждате нови продукти в сайта или да завършите поръчката с бутона «Плащане». Натискате бутона «Плащане» и зарежда нова страница с данни за доставка. Започвате да въвеждате всички задължителни полета. Първо въвеждате име. Второто поле е за фамилия. Третото поле въвеждате вашия емейл адрес. Задължително попълвате полето телефонен номер за връзка с вас. Ако искате фактура, има отделно поле за това, имате опция за избор доставка секунд. Доставката може да бъде до еконтомат, личен адрес, офис на еконт или на място в магазина. Ако искате до офис на еконт, избирате тази опция. В първото поле избирате вашето населено място. Във второто поле избирате желания офис на еконт. Отбелязвате отметката и натискате бутона. Успешно сте направили поръчката, когато зареди страница с това съобщение. Очаквайте нашите консултанти да се свържат с вас по телефона за потвърждение на поръчката. Можете да се върнете обратно.